за разглеждане на възникната ситуация в Украйна. Както знаете, в ход е пълномащабна конвенционална операция на Руската федерация с всички възможни сили и средства, с нанасене на удари по критичната инфраструктура и важни военни обекти на територията на цялата. Това е абсолютно недопустимо. 21 век в Европа да летят стратегически бомбардировачи, ракети, въздушни и морски десанти с удари по суверенна държава. Категорично недопустимо. Оценихме по данните на всички служби, че към момента няма пряка военна заплата за сигурността на Република България. Но има редица рискове. Като цяло, ситуацията за сигурност и страта сигурност в Европа и в глобален мащаб вече са буквално променени. Оценяваме в момента и правителството продължава да извършва разчети за рисковете, касаещи въздушните и морски пътища и енергийната трасета. Цялата система на доставки, която касае цялото общество. Тези анализи ще продължат и днес, и утре с търсене на всички възможни варианти, така че да няма прекъсване в енергийните доставки на газ, особено важно на петрол, доставките на храни, доставките на всички стоки от първа необходимост, които жизнено ни касае. Търсят се и се работи по всякакви алтернативни трасета и доставки. В ход са дейности, които да защитят България по отношение на киберсигурността. Изключително важно, България няма да допусне и ще работи активно за своята защита в рамките на НАТО и изобщо в системата за национална и колективна сигурност. В ход вече са консултации в съюзен формат в рамките на НАТО. Изключително важно за нас съдбата на нашите сънародници в Украйна. До момента, в хода на съседанието, броят на хората, които са заявили и искат евакуация, вече на 4000. Обсъдихме възможните варианти на действие, всички ангажименти на съответните министерства, така че ние ще направим всичко възможно тези наши сънародници да бъдат евакуирани. Искам да се обърна към всички българи в Украйна. Също така и към всички украински граждани, които желаят да потърсят съответно убежище в България. Ние сме отворени, ще направим всичко възможно, не само по един безопасен начин. Те да бъдат транспортирани до България, но и тук да се окажат цялата необходима помощ. България продължава и да участва в всички формати на Европейския съюз и на НАТО. Да търсим заедно колективен отговор на това друго предизвикателство пред европейската сигурност и ще продължаваме да правим всичко възможно да гарантираме сигурността на българските граждани. Господин премиер, заповядайте. Благодаря. Българските институции работят рано до рано, всичките координирано са изготвени ясни планове, очертаните сега приоритети. Приоритет номер едно, разбира се, е извеждането на българите от Украйна. С Министерството на транспорта организираме пътен транспорт, както и за приемане на хора от Украйна в тези размери, в момента от тези 4000 човека, ще организираме с Министерството даже и на туризма, бази, които да използваме българските хотели, така че може да приемаме този голям брой от хора. Едновременно с това работиме с МВР и ДАНС, да организираме бързо обработване на данни на тези хора, така че да можем да ги приемем. От към приоритетите за енергийна сигурност, ние от няколко седмици и половина, както обявихме, се готвиме с най-различни планове, така че да имаме възможност да митигираме всичките рискове, които може да възде със съществуващата ситуация. И не е ясно да кажа от международен план. Осъждаме остро
действията на Руската федерация. Това е недопустимо. И България ще бъде партньор, който може да се очаква, че ще говори с един глас с Европейския съюз и с НАТО. Аз днес в 8 часа ще бъде в Брюксел и отговора на Европейския съюз ще бъде в един глас. Така че, рамо до рамо, всичките институции сме заедно, следиме ситуацията е зачастна и ще направим всичко възможно заедно, рисковете, които са на база на тази ситуация, да не повлияят на българските домакини. Ще ви информираме своевременно за всички действия, които правим. Благодаря. Благодаря.